Здравейте на всички и добре дошли в канала ми. Днешното видео е втора част от поредицата за Magnificent 7, в което ще разгледам компанията Amazon. Тя се вписва в графата компании, които имат много добра възвръщаемост, обща капиталова и бият S&P 500. И в днешното видео ще се опитам да отговоря на въпроса за покупка ли е Amazon преди резултатите от Q3, които се очакват след около 10 дни. Тя е част от новата ми стратегия за избор на компании с висока възвръщаемост, като за тази година възвръщаемостта на Amazon е близо 26%, за последната една година около 50%, като бие за тези периоди S&P, за последните 3 не бие S&P, но пък за последните 5 го бие и съответно за последните 10. Ако мога да намеря 10 компании, които да си умножа парите по 10 в следващите 10 години, то ще бъде много доволен. За начало ще стартираме с припомняне на резултатите от последното 3 месече, след което ще видим кратка презентация, която представят Amazon за бизнеса си. Ще разгледаме финансовите показатели на компанията за последните 10 години и ще се опитаме да пресметнем справедливата и цена. От Earnings релиза бих искал тук да споделя с вас какво казва CEO-то. Той казва след Q2, че продължава да правят прогрес по редица направления и наблюдават допълнително увеличаване на ръста на Cloud сегмента им, който е AWS, Amazon Web Services. Също така казва, че компаниите в момента продължават да модернизират инфраструктурата си, като се местят към клауда и в същото време да използват възможностите на AI за оптимизация. И точно в този момент е силата на AWS като първи избор на клиента заради много по-широката си функционалност, която имат на услугите, много добра сигурност, оперативно превъзходство и също така голяма екосистема с много партньори и много AI capabilities за нуждите реално на всеки един клиент. За Model Builders, които има, който иска да работи на фронтенда, който иска да тренира AI и също който иска да използва абсолютно всички способности на Generative AI, не само за кодиране, но да разработва и софтуер. Тоест, компанията предлага точно това, което в момента се търси от повечето компании и се инвестира много в него. Така, следващото, което искам да споделя е какви са очакванията на компанията за следващото 3 месече. Оборота да расте с 8 до 11% и оперативния приход също да расте горе-долу със същия процент, като средното число спрямо 11,2 от 11,5 и 15, горе-долу също е с около 9-10%. Това го запомняме ще го използваме при калкулациите малко по-късно. След това на 10-та страница правят разбивка на сегментите им, за да си припомним какво точно прави бизнеса и как се развива той. Продажбите в Северна Америка растат с 9%, като оперативните приходи, забележете, растат с 58% спрямо същия период миналата година. За последните 12 месеца с 500% спрямо същия период миналата година отново. Интернационалните продажби растат с 7% и AWS продажбите растат с 19%, като тук интересно е да се забележи, че ето го това увеличаване на ръста от 12%, 13%, 17% до 19% в момента от реално Q3 на 23 или Q2 дори на 23 година, като в другите сегменти по-скоро има лек спад. Това беше и причината, според мен поне, да падне цената на акцията на Amazon след последните резултати, защото да забелязва едно намаляване на скоростта на увеличение на съответните продажби, като тук можем да видим малко по-надолу по-точно това, като най-голямата част от бизнеса, които са онлайн магазините и реално ръста на оборота намаля от Q4 на 23 година, когато е било плюс 8%, до реално в момента плюс 5%. Тоест има едно леко забавяне в тези ръстове. Физическите магазини
които правят малък оборот, са около 4% ръст, като той отново е по-нисък спрямо Q3, например, или спрямо Q2 на 2023 година. Third Party Seller Services тук генерира доста оборот, който също леко се забавя този ръст от 19%, пада до 13%, като тук също трябва да отбележим, че тези високи проценти идват от по-слаба 2022 и 2021 година, когато съответно и цената на акцията падна драстично. Subscription Services 10% ръст, като и при него има едно леко забавяне. Въпросът е да задържи тези двуцифрени числа. Advertising Services, което е интересна част от бизнеса им, като те Prime почват да имат реклами и почват да имат реклами в търсачката им за продукти на страницата. 20% ръст на адвертайзинг бизнеса, което е много добър ръст. Така. Сега продължавам с презентацията, която имат отново за Q2, като няма да повтаряме това, което сме видяли. 10% ръст на оборота го видяхме, 12% ръст на оборота за последните 12 месеца, Operative Income 91% ръст спрямо същия период миналата година, забележете какъв огромен ръст. За последните 12 месеца над 200% ръст на Operating Income също така. Печалбата, това, което остава под чертата, реално ръст с 100% спрямо същия период миналата година, като Amazon поне до момента не се е стремял, или поне според мен не се е стремял да показва резултати под чертата, като печалба и free cash flow, което забелязвам в последните 3 месеца година, че започва да се променя и съответно трябва да се инвестира в компанията преди реално да стане толкова profitable, колкото ми се иска и колкото може. Така че тук се забелязва много сериозен ръст в печалбата с над 100%. За последните 12 месеца над 240%. Като тук пак казвам се разгледа печалбата за последните 12 месеца спрямо същия период миналата година, т.е. каква е била в Q2 23 за предишните 12 месеца. Малко объркано го представят Amazon. Как върват сегментите? Това го видяхме. Net Sales 9% в Северна Америка и Operating Income 58%. International 7% го видяхме. AWS също ги видяхме. 74% ръст на Operating Income в AWS и 20% близо ръст на печалбата. Ето го и Free Cash Flow, който също започва да расте и то с много добри темпове. За последните 12 месеца как е той, като вече за самите финансови показатели на компанията по-скоро ще преминем към Stock Wolfie. С него много лесно, бързо и удобно с графики и автоматични калкулации се анализира всяка компания, като се изчислява нейната справедлива цена. Има и портфолио и дивиденден тракер за проследяване на инвестициите и получените и очакваните дивиденти. От около месец го тестваме с колегите в Discord групата. На финалната права съм преди да го пусна официално за всички последни настройки. Така продължаваме с финансовите показатели на компанията. Близо 2 трилиона капитализация на компанията, като текущото PE за последните 12 месеца е 44, а Forward PE за 25 година е 32. Така, вижте оборота на компанията как расте и как StockWolf го показва много лесно, визуално, без да вадите отчети, без да смятате нищо, като числа 22% ръст на оборота за последните 10 години, като виждаме едно постоянство в този ръст и в визуализацията, т.е. в графиката. Не така стоят нещата с Net Income, който е зависим от различни счетоводни хватки и практики, като също забелязваме едно постоянство в Operating Cash Flow, въпреки това Net Income расте с 60% за този период. Забелязваме едно постоянство в Operating Cash Flow. Той расте с близо 32% средно на година за последните 10 години, като изключваме тук, ако отрежеме така 20-та година, когато заради COVID съответно избухнаха продажбите, се вижда един много добър ръст на Operating Cash Flow, като него ще го използваме за оценка на компанията, тъй като според мен е най-точен. Free Cash Flow има още какво да се желае, забелязваме положителния тренд,
огромните капиталови разходи 2021 и 2022 година, които доведаха до негативен free cash flow, но може да си ги представим как са тук. И реално въпросът е как ще продължи напред. Тук също важно нещо, което бих искал да споделя, което разбрах, е дългосрочната цел на компанията, която си дават, е да оптимизират free cash flow. Тоест, с това нещо се и вижда, че са започнали да го правят и отново пак моята цел е преди да са го постигнали да съм влязал в компанията, за да мога да, защото след това просто вече ще е късно и възвръщаемостта ще е по-малка. Така че free cash flow расте също с 30%. Два негативни показателя открих за компанията. Първият от тях е възвръщаемостта на инвестирания капитал, която е под 10%. Като тук, според мен, причината е в това, че Amazon не се стреми да извади, да генерира максимална печалба, по-скоро иска, т.е. под чертата, по-скоро иска да инвестира в нови бизнеси, да увеличава оборота, да увеличава оперативния кешфлоу, не толкова колкото печалбата. Когато започне това да го прави в някакъв момент, защото и той ще дойде, съответно възвръщаемостта на инвестирания капитал, изобщо всички възвръщаемости, които в момента са ниски, ще се повишат. Компанията няма проблем с дълга, малко по-късно ще го видим, въпреки че пише, че 62 милиарда, въпреки че дължи 62 милиарда като дълг, може да го изплати с под 2 години от free cash flow, който генерира. Втория негативен фактор, който открих, е броя на акциите. Тоест в някакъв момент компанията трябва да започне да купува обратно акции. В момента прави share dilution и съответно не се увеличава процента собственост на акционерите, даже се намаля с около процент на година. И така много бързо и лесно с Stock се вижда дали се струва да се задълбочи проучването в дадена компания или не. Преди да продължим с финансовите отчети на компанията, ако научавате нещо ново и намирате стойност в това, което правя, харесайте видеото, абонирайте се за канала още сега, като по този начин помагате на канала и информацията да достигне до още повече българи. 33% от тези, които гледате видеото в момента, 33% не са абонати от гледащите видеото. Ако те се абонират, то така информацията наистина ще достигне до много повече хора. Съответно и всеки ще може да вземе по-добри инвестиционни решения. Продължаваме с оборота, като тук по-скоро ще премина на 3-месечна база, за да се видят някои ясни тенденции, като подобрение на маржовете на компанията. Започваме с Gross Profit Margin, който се вижда как от декември 2022 година с 42% расте до 50% през последното 3 месече, като графиката 3-месечната виж как изглежда нагоре, което е много добре. Компанията се подобрява, съответно почва да подобрява резултатите си и в някакъв момент ще започне да подобрява, както казах, и net income и free cash flow много повече, отколкото е в момента. Ето го и маржа на оперативния приход, който освен, че расте с брутални темпове спрямо същия период миналата година, подобрява много, ето вижте 90, 220, 300, 300, 130, подобрява много и самия процент на оперативен марж, който от 1,83 стига до 9% в момента. Така, след това net income също можем да видим, че net income маржа от декември 22, когато е бил 0%, реално стига до 9%, което също е много добре. Вижте как тенденцията е право нагоре. И ако задържи тази тенденция, то компанията скоро ще е много profitable и съответно цената на акцията също ще скочи. Печалбата на акция, тук според мен не е най-правилното, което трябва да се гледа за оценка на компанията, но и тя е в правилната посока. Така, ако отворим балансовия отчет на компанията, какво виждаме там? Там виждаме, че компанията има 500 милиарда и 550 милиарда активи, 318 милиарда задължения и ако я ликвидираме в момента, остават 236 милиарда, които след като се платят всички задължения и се продадат активите, остават за акционерите и по-скоро за кредиторите първо.
което е добре. Добре е да се увеличава shareholders equity. Вижте как расте, перфектна графика. Така, ако отворим активите, да видим в какво има реално, какво притежава компанията, виждаме, че тя има 70 милиарда кеш, които са най-вероятно е вложила на краткосрочни държавни ценни книжа с 4-5% лихва. Има и шорт-търм инвестиции с 17 милиарда, т.е. компанията има 80 милиарда, 90, които са кеш. Компанията има обаче и дълг, само да го отворя да го видя къде беше дълга. Ето го дълга, и дълга се увеличава, което също трябва да се наблюдава. Дълга се увеличава с по около 8%, 7-8% през последните 2-3 месеца. Иначе исках да видя нетния дълг. Да, ето го нетния дълг, който пък, т.е. дълга се увеличава, но се увеличава явно и кеш позицията, защото нетния дълг, като махнем целият дълг от кеш позицията, реално през последните от 23-та година насам е в правилната посока. Т.е. тя пък увеличава кеша, който има, за сметка и на дълга, който има. Така, отиваме в cashflow statement-а. Ето го оперативния cashflow, на който ще се спрем след малко по-подробно, който забележете какви ръстове има: 50%, 300%, 45%, 86%, 80%. Този процент в момента сме в бета версията на StockWolfie, където се тестват различни неща. Това е плюс 271%. Реално, т.е. оперативният кешфлоу, с който ще измерим след малко оценката, расте с брутални темпове. В основните финансови показатели, като отворим да видим, ние реално за profitability показателите вече ги видяхме. Всъщност. За финансова сила на компанията ще мина на годишна база. Ето, current ratio трябва да е над 1, за да може. Това означава, че текущите активи са повече от текущите задължения, което към края на 23-та година е добре. Debt to equity трябва да е около 0,5, 0,67 е поносимо. Debt to capital само 0,4, т.е. 40%. Нетният дълг to EBITDA е само 0,7, като тук целта е да е под 3. И може да си върне целият дълг с free cash flow за 1,2 за под 2 години, което е добре. Тук можем да видим per share показателите и тук по-скоро бих искал да видя operating cash flow per share, защото тук реално също виждаме едно постоянство, постоянна графика и то увеличение, като тук важното е да се увеличава на per share basis заради увеличаващите си брой акции изобщо в обращение. Виждаме, че operating cash flow per share расте с 30% за последните 10 години. Което е супер. Сега продължавам с Operating Cash Flow и ще се опитаме да сметнем колко Operating Cash Flow ще има компанията в края на тази финансова година, като минаваме на 3-месечно отчитане и правим следното. Сега за първото Q1 и за Q2 ги имаме данните, нямаме за Q3 и за Q4. Като имаме обаче за миналогодишните, виждаме какви са темповете в момента: 50, 300, 45, 80, 80, огромни проценти. За да можем да сложим някакъв адекватен процент, по-скоро бих припомнил това, което предсказваше компанията за следващото 3 месече, че очаква с около 8-11% ръст. При положение, че тук ръстове на оборота, нали, то е различно, виждаме, че маржовете ги се подобряват, затова е съответно и оперативния кешфлоу расте с по-големи темпове. Но ако вземем и 10%, със сигурност няма да сбъркаме. Така че сега ще се опитаме да сметнем колко е това за цялата, колко би било оперативния кешфлоу за цялата година, като миналогодишното Q3 21 217, към него прибавям за Q4 42 465, слагам им тези 10% ръст, който казахме, че ще имат, и към тях прибавям тези, които са факт за тази година, които са 18 989 плюс
25 281. Така, тези са 44 270, а другите са 70 050 плюс 70 050 равно 114 320. 114 милиарда 320 милиона, запомняме го това число, оперативен кешфлоу за тази година. Като тук сега веднага можем да сметнем каква е оценката на компанията спрямо Price to Operating Cash Flow, като цената на компанията беше почти 2 трилиона и сега е 1,980. Ако го разделим на 114 320, се получава Price to Operating Cash Flow от 17,3. 17,3. Запомняме от това. И сега, за да ни е по-лесно, отиваме в сток, пак отново какво може Stock Wolfie, в Compare Stocks може да се избере човек една компания и да види всичките показатели визуално, как се развиват през годините и заедно с средните им стойности. Тук искаме да видим Price to Operating Cash Flow показателя, как се развива. И виждаме, че от 2013 до 2023 година средната стойност е 25, която включва обаче тези високи стойности, а медианата, която изчиства и взема средните две числа, е 23,8. В момента до Q2 на 2024 година Price to Operating Cash Flow е 18. Ние сметнахме, че 17,3 би било към края на годината, т.е. още по-ниско. И виждаме, че медианата за този период е 23,8. И сега на първо четене изглежда, че компанията е доста подценена спрямо собствената си оценка, тъй като през цялото това време тук е била 21, тук е била 23, тук е била 23, тук е била 24, сега изведнъж 22 и 23 година пада по 18. Нормално човек да се зададе въпроса защо. И тук можем сега, тъй като гледаме Price to Operating Cash Flow, можем да добавим самия Operating Cash Flow. Да видим. И ето за същия период сега ги сравняваме двата показателя, за да видим ръстовете. Operating Cash Flow расте със средно 31,5% за този период. Значи при 31,5% ръст имаме 23,8% Price to Operating Cash Flow. И сега видяхме, че 22-23 са по-ниски оценките и можем да, ако намалим периода, виждаме, че оперативният Cash Flow расте вече с по-нисък темп, 22%, затова съответно и медианата, тя почти не е мръднала. Но виждаме, ето е причината, заради която пада и това рейшо, защото оперативният кешфлоу вече не расте толкова бързо. Ако дадем от 2019 година 22%, ако сложим 2020, което по-скоро там видяхме, че беше голямо числото и не е много добре да го слагаме, но въпреки това се вижда, че тук расте с 8. Тоест има спад в ръста на оперативния кешфлоу, което води от една страна до известна степен до и намаление на съотношението, тъй като колкото е по-голям ръста, толкова по-голямо съотношение заслужава, така да се каже, компанията. Но тук отново се вижда как StockWolf може много лесно визуално да се вижда и да се правят взаимовръзки между различните показатели. Тук вече от 21, ако видим, оперативният кешфлоу започва да расте с 35%. И ако се върнем на тези 20%, където от 2018, да кажем за последните 5 години, видяхме, че са около 22%, дори да ги направим 21% от 2019 година. Даже за да сме на сигурната страна, можем да сложим 2020 година и тук виждаме, че расте само с 8% до 23-та. Да, обаче ние сега сметнахме колко е и колко би бил оперативният кешфлоу за 24-та година. И сега тук също съм направил един кагър калкулатор,
в който много лесно можем, като въведем началната стойност 66064 от 2020 година, 66064 и кажем, че в 2024 година реално компанията ще генерира, както го сметнахме, 114 320, става 15%, става вече 15% ръст на free cash flow, т.е. двойно спрямо колкото е там. Ако го сметнем от 2018 година с 3723, от 2018 с 3723 до 2024 с 114 320 става 25%, т.е. компанията се връща много до средните си стойности, които видяхме на ръст на оперативния кешфлоу, които водят и до това високо съотношение. Какво искам да кажа с това и какво е заключението според мен? Заключението според мен е, че ако вземем медиана 23, виждаме едно увеличение. Първо това, виждаме едно спад 21-22 и рязък скок. Видяхме сегментите и как растат, видяхме AWS сегмента също как расте, знаем в колко много бизнеси инвестира и в колко много бизнеси оперира компанията и какви още цели има. Съответно, ако вземем средната оценка 23 и от нея извадим колкото е в момента оценката 18-29, даже дори няма да вземам 17,3 това, което сметнахме, аз ще взема само 18, се получава разлика от 5, което като го разделим на 23 е 21,73% подценяване на компанията, което означава с 189 на долара цена плюс 22%, цената би трябвало да е около 230 долара. Аз лично имам малка позиция в Amazon, като в момента обмислям дали да добавя преди резултатите, като притесненията са ми да не стане също както стана с Apple, 160 долара изглеждаха скъпо и високо като оценка, извадиха добри новини и резултати и съответно премина определена стойност, която вече е над 200-230, като тук тая стойност, както се вижда, е около 170, 180, 190 долара, които не ги преминава, но веднъж преминали ги, според мен ще станат като support level за напред, но това може да се случи само при добри резултати. За мен компанията ще има и след 10 години със сигурност и ще е още по-печеливша, отколкото е в момента. Това е всичко за днешното видео. Ако ви е харесало и сте научили нещо ново, харесайте видеото, абонирайте се за канала и напишете отдолу в коментарите какво мислите за компанията Amazon. На всички пожелавам успех с инвестициите и до следващия път.